Какво става, хора? Аз съм Ники и днес играем Clash of Clans. За съжаление нямам съвместим с андроида ми скрин рекордер, затова като играя ще ми се виждат пръстите. И няма да бъде толкова хубаво качеството, на каквото се надявате. И малко камерата ще се движи, но какво да се прави? Събираме елексира. Вижте, имам и дарк елексир. И съм пуснал ето... още елексир. Не ми е много подредено, но се свиква. Ето така, пуснал съм да ми се прави Archer Tower, един мортър на трети левел и един канон на 6. Вижте, имам огради на трети левел, на четвърти, на пети и на 6. Не да видя на 6 ли са, да. Мога и на 7 дъпна, но просто нямам ресурси и така. Сега мисля да пусна битка и да се надяваме, че ще я спечеля. Заминавам и 3-часовия щит. То така, хора, ето ми армията. Клана ми е току-що направено в мен. И в него съм от слабия профил, но не мога да снимам от него. Мисля този да нападна, но не е по-добре, не е, защото не знам какво има в клан Тауъра. Този никакъв шанс, извинете, че малко ще такова. Този нямам никакъв шанс да го взема, но все пак готино се е направил базата. Този имам шанс да го взема, но дава крайно малко ресурси и много малко корони. На мен са ми нужни много пари. От този имам шанс да го взема, но преди това трябва да пусна нещо близо до... ето до това, за да видя какво има вътре. И дано да не е нещо невъзможно за убиване. Вътре даже няма. Добре. Улесняваме човека. Малко хил спел. Не знам колко се вижда, че блести. Ето така. Ето така ще пусна. Ще пусна всичко тук. Каквото стане, стане. Този има Тесла точно до тъхото. Този май няма да го взема. Но всъщност ще го взема малко, ако ръшна всичко тук, което имам. Няма смисъл да пусна хилър, понеже че все още има такова. Но мисля да пусна... Не, късно го пусна. Късно видях, за да го пусна. Поне му размаза мортала. Добре, ще го взема на малко. Ще ми даде някакви... защо толкова блести? Не знам защо толкова блести екрана. Видя се, че таблета е Lenovo.
Взех го на 69%, но поне взех май някакви ресурси. Така че се отказвам от битката, не мога да го взема. О, взех даже и Dark Elixir, супер. Получих и малък бонус от ранга си, не че е много голям, но поне е бонус. И така, първо да си видя армията, която ми е останала. Той е май 2 хилъра, 2 балона и гоблини. Да, и 3 такива, добре. Много съжалявам, просто много блести и не знам как да го предотвратя това. Цъкам трейн. Тук тези двата ги махам. Те ги махам, защото вече не струват по 250. Тук тези трябва да ги махна плюс това и това. Абе мисля да сложа един балон, даже два. Един хилър да мисля да сложа трети. Giant, всичко друго. Не, вече няма място. Хилъра ми взе доста място, така че го маха. Вече така се оставям. О, Dark Elixir. Ей така хора, ето това ми е базата. Не е една от най-добрите, най-подредените, както казах, но върши работа до някъде. Ето ви го Defense Walker. Въобще не върши работа. Но вижте с какви армии ми нападат. О, вижте. Ево, една свия. Ей, спря ми интернета. Съжалявам хора. Ще спра за малко видеото.